И здравейте, хора, аз съм Дивакът на Двоприедна. И днес ще играем тази игра, дори не знам как се казва. Днес ще играем... Така, ще играем... Опа, първо трябва да се направи думите високи, защото да прилича на джипка, Ферари джипка. Така, какво? Така, трябва да на Ферари джипка. Така, можем да правим всичко, можем да скачам на всичко. Трябва да дадем една от колите, като там сме на кава. Ухо! Хора, видяхте ли? Добре, ще трябва да се поправя колата. Да. Не? За тези неща. Колата все още е добре. Добре, само да ви се... Да се приближаваме и да даваме газ. Само ще го правя. Така, чисто нова. Там рецензи сам. Там ту. Баба, сега приключвам клипа, така че. Да. Опа. Мърза там само. Така, минимум ще се ретор. Ухей! Това хора, плача за този епизод, но не знам какво ще го харесали. Ударете. Абонат ли беше? Беше и там. Абонат, вие знаете какво да правите и до скоро. О, хвар вакта, йо хвар вакта.